Сношти имавме промоција на За солниште во времето и со оглед на целата реакција на публиката и на целиот настан, барем ние имавме чувство дека сите се засолнавме во времето. Односно, се засолнавме во книжевноста. Дали ова засолнување е поважно отколку засолнувањето во стварноста? Най-хубавото на такива срещи е, че всеки намира своето засолнище или убежище и всеки след това разказва своята история, когато давах автографи, своята история с книгите. Всеки има лична история с това, което чете. То не е просто книгата, не е просто обект. Човек има лична история с това. И това е най-важното за мен. Мисля, че книгите са най-нормалното, естествено, природно засолнище, което имаме. И книгите са и малко като тайм машина, като машина във времето, където можеш да пътуваш навсякъде, въпреки че си само в едно тяло. Това е единственият начин да имаш различни тела през книгите. Вашите книги се преведувани во континуитет во Македонија, значи македонската современа преводна книжевност всушност има речиси целосен увид во вашето творештво. Дали тоа е дополнително оптоварување или задоволство? Всъщност от първата стихосбирка от Лапидариум, която издадох, когато бях на 22 години, до сега, до последната книга Времеубежище, ги има тук в Македония и хората са ги чели повечето от тях. Ами това е, както Малкият принц на Екзюпери казва, човек носи отговорност за тези, които го обичат. Така че аз по-скоро се чувствам и отговорен и щастлив, че има вече няколко поколения македонски читатели, защото имаше много млади хора, които в момента са студенти. Едно момиче каза, че заради физика на тъгата е записала да учи, как го казвате, литература, уметност или нещо в университета. Така че това са няколко поколения, с които сме един невидим салон, невидимо общество. Те знаят всичко за мен, аз сега ги виждам, но това е едно невидимо общество, което се надявам да продължи във времето. И не пропуштивте да ги фотографирате своите читатели, како што вообичаено правите? Много обичам, защото обикновено на такива премиери снимат автора, а пък всъщност важната част са читателите. И аз така си снимам читатели от цял свят, да си имам. Вие ни направивте чест сношти, се надевам дека и ние ви направивме чест и како што рековте синоќа, секој избира во што да се засолни. Вие рековте дека би се засолниле во 68-та година, но сите би требало да се засолниме веројатно во книжевностот и друго чаре нема. Да, в книгите, защото, както казах, те са най-природното, най-естественото засолнище, защото човек там може да пътува в минало и в бъдеще. Първо, второ, може да мисли върху света през книгите. Книгите са инструмент, с който да мислим какво се случва сега. Като четеш една книга, четеш целия свят. Четеш онова, което е около тебе. Вие велите за солниште, јас ке кажам убежиште. Ова беше за нас едно прекрасно задоволство и убежиште за сите нас што бевте тука. Ви благодарам. Благодаря ви.